Здравейте и добре дошли в проекцията GTA 5 Roleplay с Мистър Джакпот. Днес отново съм ви приготвил цели 3 компилации и ще ме върна назад във времето, когато играех в No Drama с уникалния Кирил Дизела. Първата част, дядото и Дизела затварят в багажника гръка и го превръщат в първия в историята Грък Троник. Във втората част се присъединява и Артуро Хи, който го играе Цака. Той смяташе да скача от моста, дали скочи, не знам, но в края на клипа ще видите как дядото и Дизела се мятат на кросови мотори, тръгват към челят и правят опит да скочат оттам с мотор и от мотора да се изстрелят с парашут. Третата част, Дизела и дядото са спрени от полицията, точно когато Киро се взе чисто новия Мерцедес и тръгна да го тества по магистралата към Палето. Аз ви пожелавам приятно гледане и забравяйте да ударите лайк бутона, разбира се, да се абонирате за Мистър Джакпот и да изжаскате към банката с всички известия, за да ви излизат моите клипове в ваше YouTube. Приятно гледане! Хайде, момещи си! А тъс, поне багажника е голям. Ще се чувстваш широко. Хайде, зачуй сам багажника, че лошим са. Леко да не му ударим главата. Момчета, откъде ти да си купя радиостанция, нищо им помня, че... Ей, сега ще си отидем в железарията. Къде е тази железария? Аз казах там, помня... Ей, хубаво, че има дупка в бронята да мога дишиш. Нищо им помня. Ага. Е, не! Край ни мога вече! Тихо там, няма ви. Той няма да видя. Не се обаждайте. Ей, Грък, где си парк тронин, да знаеш? Пилка е! Кавай се, бе. Давай, давай, пилка е, пилка е! Пилка е парк троник! Пю, пю, пю! А, пю, пю! Какво се случва тука, бе? Тествам и парк троника, господин полицай. Какъв парк троник? Какво се чува? Парк троник, не парк соник! Самсунг! Парк троник ли е, соник ли е, не ги разбирам тия неща. Я закъси двигателя. Какво се чува за в багажник? Парк троника се чува, бе! Парк троника! Какво е това обясни? Парк троника! Гръцки парк троник от Гърция! Абе, като стигнеш до някакъв обект... Като паркираш! Като се удариш! Назадна! Ще ти вика па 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 па! Пил пил вика! Чакай, 10-9! Искаш да тестваме! И като се удариш, пускай армега! Е, сега ще му тръсна патрулката да ви! Не, не, дай ми лична карта и шофьорска книжка. Аз сляза да ги даде тото на това, че... Той може да се е сега. А, добре, той да се е. Имаме един проблем. Ами, не знам. В мене ми е само шофьорската книжка. А, защо не ти е личната карта в тебе? И аз това съчувам. Парк Граконик. Верно е това, Парк Граконик. Не си си забравил пак. Не съм, бе. А, господин полицай, той е малко стар. Ето шофьорска книжка. Нормално да забрави. Ти можеш да ме покажеш, за какво ми е пускай си това? Ела си, вземи, айде. Господин полицай, искате ли да ви инсталирам един Грактроник и във вашата патрулка? Ми дайте да го видим на то Грактоник. Добре, ме може как... само да ви демонстрираме. Как пилка? Като давате назадна да не ударите бронята, гледайте сега коса. Дай малко напред, дай малко напред. А, не да ми удариш патрулка. Няма бе, той и Парктроника ще се подгрижда. Грактроника ще се подгрижда, не се удари. Ай сега дай назаре. И включи, включи. Пиу, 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 пиу. А, гамота, мивка, охи, охи. Пиу, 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 самата, самата. О, дах се, дах се. А, вижте колко е прецизен. Самата, стоп, стоп. Даже ти лафи на гръцки. Да, защото от гръци. Може на немски, на руски, на български. Какъвто език мога го програмираме. Може и на цигански. Много е добре, много е добре, бих казал. Може и на дур, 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 дур. Може и кючей да ти пусне, ако се усариш. Може и да пей, може и да пей. Те са очи зелени, дяволски обичал. Ати шофьорската книжка и да си вземаш шиша карта, защото следващия път 24-ка в РПУ. Господин полицай, само за 500 долара ще ви го инсталираме вашата кола. Не, мерси. Айде да, айде да, айде да. Айде да, вие вземате големи пари. Те са очи зелени, дяволски обичал. Стига пиян, че този човек постави. Е, той няма ли виждал багажника? Да как ще видя? Те не си парк Грактроник си ти. Включи го, включи го, включи го. Не ми застани пред твоята кола, пред твоята кола. А, пред моята. Хайде, бе! Пю, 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 пю. А, ставата, грамотно пусти. А, 500 долара и ти го инсталираме. Не, не, не. Ето, то трябва ни платите да го вземе. Е, що бе, то е Грактроник това. Много вика. Еми, то така му е задачата. О, Артуро! О, звънял си. Давай да питам тук една работа с байколата. Питаме, ама той па оти на разпит полицията. След малко, да се видим, кой имаш време. Аз съм на един мост тук, ще скачам. Стига, бе. Не, шегувам се.
Просто да стана на мост. А, къде бе? Посиня ми главата за втори ден подред. Как така ти се посинява главата? Е, да не знаеш, като ти стане много лошо и ти става синя главата. Ти да не си сложил въртовръзка да се стегнал да се обесиш? Е, може. Стига бе, вчера са ожени, днеска се обесиш. Два дена мъжа издържиш. Гумица за смяна. Те се отказаха да му гонят, а не гонят ма. А, значи тук някъде наблизо, добре. Не скачай, не скачай, айде, не скачай, не скачай. Няма да скачам. Не скачай, кажи, че скачаш. Не скачай. Артуро, млад си още. Млад си, Артуро, не скачай. Леле, спокойно, няма да скачам. Обади ми се, че ще се слага край на живота и ще скача от моста. Абе, глупости, стига глупости, просто стои и си гледам и си дишам канала. Оф, то си ми изкара къла, господа полицаи, тук бързал съм, като нормален съм бързал. Аз да не съм самоубиец. Ми, нали викаш, че ти стягал на врата? Не бе, казах ти, че два дена подред ми посинява главата и... Направо си е заскакване. Аз тук ще се отрепя да карам бързо да идвам да спасявам ти, гледай. Айде сега карай, карам бързо, не сега ще се случи. Оставете човека, па той човека па иска, човека па ма спасява па човека. То тизър, то дар тока. Не, плаха за служебо ли цели? Ей, аз удари ток. Не го пуска от ръката. Удари ми ток. Слезни от там. Ох, чай, че ще мога да си пълна въздух. Полицейска бруталност. Моля те не закача, Артуро, да не ставам груп. Това заплаха срещу служебно лице, Личук. Айде. Леле, аз ще ви заплаша. Господин Груп, не дай, че се оплаших. Само казвам. Аз само споменавам. Какво става, Киро? Тук да такова няма. Киро? Да. Представи с документа на колегата. Предоставям ги, господин колега. Ето, още една разлъква. Четвърсата книжка, за да почнем път. Чакай, заповядайте. Ма тя къде отива? На високо. Да, ще скочим, пръсе. Ма аз нямам парашют в момента. Как ще нямаш? Имам бе, ама не съм си го поставил. Еми ще си го подставиш. Ще имаме ли време да го разпъна, да не стане? Абе ще имаш ли са мое? Да ма изначакали ти. Като такова умираме си тук, ама преди това е. Тук трябва да направим ляв завой, като скочим към палето. Не, към това, Санди. А, ле. Ето тук таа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  Не, тук ще се прибим. Трябва малко по-вдясно и после правим захода наляво. И тук си празни. Добре, сега и паршут. Чакай, е нормално. Ама ли трябваше да се облечем? Къде си тия дрехи? Аз го сложих. Аз го сложих. Е, с мотора ли бе? Мика как? Айде, се прибим. Чакай, повече за зимка. Аре бе, ще ми изгори парашута бе. Няма да изгори, не дръж се. Ще ми изградва жетата. Помощ! Умрех! Знаех си, че те ища. Да не взема да го подкарам аз. Ай, що пише полиция? Аз ще го подкарам спокойно, всичко е точно. Аз нещо се кълча, май от удара в главата. Още, спокойно. Мани, стартираме. Мойде. Леле. Леле, доктор. Откраднах от полицейските служби, извинявам се. Верно, ти беше бюджетен доктор, който ще даде хеликоптер на тебе. Леле. Докторе. Да. Ти книжка имаш ли за тъй чудо? О, не. За хеликоптер ли? Не. Мамка му. Ще умрем. Не. Дигни го малко по-нависоко, да ни удари някой дръвче. Да. Ма как си го фанали тази ръчка с двете ръце? Заяжда ли? Да. Дедото... Тежък е. Дедото го спасихте, нали? Не знам, трябва да питам колегата. Докторе, ние сме останали без пчелен прозорец. Едва му чувам. Ясно ви чувам. А защо така клати турбуленция ли има? Да. Аз ще повърна. Ето да не е вътре, че полицаите ще ми се сърдат. Ще го изчистим после.
Не е дядото, как ще е дядото? Докторе, стрелката на оборотите отиват в жълтото. Какво значи ти? Не знам. А ние заключихме ли вратата? Аз съм бюджетен доктор, не ги разбирам тая работа. Да ни взема да падна, заключи ли вратата? Да, да, да. Да, да, да. Оле, дай. Я колко красив град сме имаме. Докторе, този хеликоптер взе пригрява. Не, спокойно, всичко е наред. А. Надявам се. Добре, пак отиди в зеленото. Към болницата, нали, докторе? Ара, ето е. Ох. Ало! Ало, болен съм. Ай, мяма возят с планински хеликоптер от хранот полицай, някакъв бюджетен доктор. Кой е полицай? Кой е полицай? Не е полицай, доктор е бюджетен. С полицейски хеликоптер. Кой е доктор? Кой е доктор? Докторе, как се каже? А, Безинко, Безинков. Безинко, Безинков. Безинков? Не ми бюджетен бил, ай, кацаме. Мани. Аз ще заболей, предупреждавам. Ох. Ох. А, по, не ме заболя от както това. Паднах. Ох. О, докторе, ох. О, о, о. Вие какво става, докторе? Ох, майко. Леко перката съм на додари. А. Мам, ох. Ева, ева за роуплея. Майко ли май ще върли таз? Дали не върви, а? 200 за 5 секунди, ти лудни си, бе! Е, отсам, 300 бона дадах. Ладата за 5 минути дига 150. Ами хали на там ми. Опел векстра, е, това е, това е, това е, опел векстра. Ама джанта кърти. Седовикто. Айде. Ай сега, гонят тази. Те не мога фанат. Те ме роли мога фанат. Кво? То се отказа? Е, тук има една убивка просто спринания. И той ще подмини. Е, тук да да ма спи по-назади така да не те види. А, така. Видял. Извиняваме се, не, не сме ни чули! Да! Отбих, отбих, отбих! Е, да те, да те! И сега ще има гобички, нищо не сме? Аз бързо ли карах, бе? Бързо ли карах, бе, старши? Ми бързо кара, че се отак! Повтарям, изгасете двигателя на автомобила. Изгасете! Е, това копче, там му неже, това копче! Къде ето има? Чай, че не мога... Е, това копче, там бе, не виждаш, бе! Е, те, що два пъти го натискаш, бе? Е, копчето е там, не виждаш, бе! Би, тук е, знам бе, нова ми бе. Ни разбирам на таблото още. Вяро ти ни трябва да толчи. Добър ден. Добър ден. Кадет Гешев. Здравейте. Това е колегата Иванов. Господа, знаете ли защо сте спрени? Ами аз бях спрял, пък вие дойдохте. Вие бяхте спрял? Да, на отбивката и вие минахте пред мен и спряхте също. Аз бях спрял тук. Аха. Спрях преди 30 секунди преди да дойдете ви. Точно така, точно така. С какава скорост, кажете? Ами, то тук на таблото е малко, малко различно, защото има няколко режима на каране и се променя километража. И става от електронно, става на стрелки и прави така чек-мек. Колко секунди ви беше спрячния път, понеже виждам гумите ви как са излезли на асфалта. А, тя много добре спира. Много добре спира. Да. И вече отраска. До патрулката е спрячния път, вижте. Господин, ще ви помоля да влезете в автомобила. Да, да. Чай, че всеки път трябва. Да. Ух, се префърват преди. Чай да отворя малко, че мириш още на ново. С найлонти. Ще ви помоля да предоставите лична карта, шофьорска книжка и документите на автомобила. Господине, влезте. Да ти ги предадем, можеш! Добре. Не се отдалечавайте. Карта, заповядайте шофьорската книжка. На автомобила са между шофьорска книжка и лична карта, талончето. Добре, господине. Лека смяна, колега. Изчакате в автомобила, сега ще се върна.
Ще отворя другата, стан ти чине. А, така. Мириш на пластмаса, бе. И сега какво правим, бе? Какво да правим, бе? И какво да правим? Не си го ще пиша тяко якто. И ще пиша много ясно. Те. Те, им хляда шестен останах мамка, му. Да. А, ще го платим. И какво правя сега, бе, господин? О, господин, тама не изкарам, в автосалона изкарах. Еми, то се личи, как мога да карате по такъв начин? Аз не знах, че бъде толкова много между другото. Как така? Вие тест драйв не правите ли на тия коли? Колко предай една клата? Ми не мога да... 300 бона съм дал. Ами, то не, мой, то не мога да се прави тест драйв, трябваше да платя, то и я съкачих да... Так, първо ми... И аз докато дам първа леко съединителна, втора леко съединителна, трета като да... Пуснах съединителна, тя като тръгна да върви. За малко да се изпусна. Ще докажеш някой факт на дяволът. Няма, няма. Аааа, трябва да си налага да ей, направо ще пънна. Хрещя малко, ама. Доколкото видях в системата имат и други проведения, господин Дизел. Е, те са незначителни. А, незначителни са. Е, те бяха отдавна. Ако е значително. Отдавна, отдавна бяха. При колко дена? О-о-о. Два-три. Месеца. Да-да. И кое е значително за вас? Прав сте, господин полицай. Провинения са си. Не си си. Доколкото знам и нямат давност, което означава, че са си доста сериозни провинения. Еми аз съм си взел полка и съм си казал, че проведеш такива глупости. Виждам, виждам, да, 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 виждаме колко сте си взел полка. Виждаме, виждаме, да, също. 200 незначителни, мерси, Родане. Добре, да, не ви ли е страх, бе, господине? Вижте какъв красив автомобил. Господин полицай, искам да ви кажа, че скоростта в тази кола не се усеща. Разбирате ли? Ама я, не, седнете отзади, видите само вратата как прави вакуума. Цък-цък и край, направо потъдате фукс. На мен, той и скоростта. Ще пътува не се усеща, обаче да караме с 10-та, господин. Ама аз, защото по-нагорни ще ви кажа, бутнах трета, като отпуснах се, тя като тръгна да върви. Аз не трябва толкова газа да дам, аз съм свикнал на BMW-то да мога да припадка там газа омазал да прехвърля. Тук няма... Директен инжекцион. Те джанти са ми подарък между другото от автосалона. Подарък? Да, 2500 лева. Колега, да кой ми е ние да ни направят по един подарък? Тега бе. Мале, бе, ти подаръци. Така е, Чарли е много точен. Чарли? Да. Ясна е работата. И на къде отидете? Отивам до гараж да я прибера, че ето не го ах. Ама отпуснах отбивката. И това е причина беше да карате да с 200 и нещо. Не, тук исках да отбия просто да видя режимите на тая кола, защото има спортен, има комфорт, има еко и аз май на спортен съм тръгнал да карам. Лошо. Да мога да разуча опътването й. Има, има специални места, на които е обозначено точно това нещо. Това, което може да правите. Да, да. Тествате автомобила, да има си полигони, които там застрашавайте вашия живот колкото искате, но не е на околни. На запад, господи, на запад, към Санди. Знам го аз къде, ама вижте, господин полицай, аз сега е зех от сервиза и просто механика явно е сложила спортния режим, па то табле, дето е в средата, не мога да намеря еко режима и затова аз отбих да, да превключа на бавно. Аз таблет не виждам. Е, това и тук... да кажем, че бяхте направил катастрофа и беше загинал човек или пострадал в най-добрия случай. Какво правим тогава? И тогава Господ да напази. Не, ние ако разчитаме само на Господ, то сега да сме измрели всички. И вие сте прав. Ми правим прав е, да. Какво го правим, колега? Оф, колеги. Дежайте му, като, като гледам. Давай, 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 давай. Обир на банка, господине, заповядайте всичко добро. Довиждане, успех да ги фаните, да ги фаните, да ги фаните, да ги фаните. Значи, учим, тия банки обират, бе. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for